И какво правите, летни пичове, ние сме Summer Boys Gaming и това е епизод номер 3 на нашето оцеляване. Да, оцеляване. Двойно оцеляване. Ела, Ко? така в този епизод да вземем седла. Ще правим хамбар. Да, в този епизод си мислим да направим хамбар. Така. Ела Затварям тук. сайта тук. Че не, аз взех всичко. Добре, Значи всичко ли едно взел? седло, значи ето ела за тебе. Да, и намерихме си въженца, там имахме някакви въженца. В честите имаше въжета, Хом би обрал всичко, даже не разбрах какво е обрал. Нали те? Да. Ела. Че да спусна на починко. О, мой гъл, не чата, бе. Той... Ой! Тук. Аз тук се намерих едно черно конче, което ще бъде за мен. Конче, викрогонче. Черно с били крака. Бащи. Противен. Значи коня не е расист. Така. Трябва да се направим хамбар. Тук има за обича още от първи път. Те ли бе? Шамбърн лайк. О, мага, паднах някъде. Чай, че моя веднага ме изхвърля. Чакай, аз искам да сме приятели, тъпкон. Добре. Че аз имам ли издал дупката. Ето една дупка не ми издал. Добре, мене ме заобича вече. И той кон не може скача на високо. Кото е бе. Тъй. Аре, мамицата ти, бе. Идвай бе, тъпкон. Да, и ЦСКА и Черно море свършиха. Ти не може да преминя, бе. При резултат 0-0. Във Варна, точно при нас. Не точно, не. Те аз моя кон си го вързах така. Чай малко, няма съм на муди, бе. Той тъп. Така. Вържи се го така. Ела аз съм да спим. Първо. Чай, че на този зомби му се еди. Хуй. И зомбак. На този зомби му се еди една лопата. На този зомби му се еди хуй. Една лопата. Иди хуй. Така е. На тебе ли бе? Не мога всичките да въоръжим с прътки. Кетвая. Ела ми ти, бе. Аре, бе. Аре, бе. Не мога всичките да въоръжим с по един хуй. Тя станах една пияница. Да, и тук се надписахме кой къде е. На кое лего е. Да, взех за малко геймор, защото нали трябваше да се измъкнем от недъра. Бяхме се изгубили. И нямаше там откъде да минаваме и заради се сменихме на креатив, за което се извиняваме. Нали те е хубаво? Така е. Така, сега трябва ни дърво. Или ай откалствам да веко нещата, искаш ли? Бах ти каменната ера. Това ще бъдат хубаво дърво, искаш ли? От дърво ще. И пода ще бъдат с едно. Не, там ще поиздигнем малко. С едно. Нещо гръмна. Да, е крипър при мене. Нещо взриви ли там? Не. Лазим една дъма брада. За какво дъмото е? Искаха без първа ерана. Чувам, че един гълин е навънка. Един гълинчо. Геймър гълин. Геймър гълин. С кукушарника. Чуваш ли как крещат? Чувам галинката малко. Конюшнята няма да бъде много голяма. Спокойно. Нали?
Да, е. Ето конюшнякът, конюшня за 2 коня. Човек, он още малко ще избяга, бе. Вземи го укръчи малко. Той е бесен, той е черен. Той е черен като негър. Черноризец. Черен педал. Че за дърво ли учи? Да. Аз ще го разтек. Да, ние тук сигурно май ще направим ферма за дървета. Там стакти 36 оръжията. Горе, да, ма режда. Аре, тука. Че, аз се сещам как ще направя моите. Аз ще отида сам да се събера. Не, аз тук се направя. Не е един цял хамбар за нас. Дай, чакай малко. Знаеш какво ми хрумна? Имаш ли необработено? Не, виж аз как иска. Няколко като, нещо като нашата къща с този покрив. Нещо като нашата къща и отдолу по-лиш бъде едно. И ще сложим едни оградки там. Така, искаш ли? Не, на мен, знаеш какво ми хрумна? Значи, нали, както и така на къщата. Значи, пример, нали, ти го възприемай като необработено дърво. Да. Така, нещо, такова. Нещо такова и тук с необработено дърво. С необработено и тиши като оградка. Ето е оградка. Примерно нещо такова. Искаш? Еми, много неща така натрупано обаче хамбара. Нещо по-празно, бе. Чай, що търсиш якия хамбара? Да, най-яке. Пък хубаво е. Така ли ще? Добре, ма чай взема на лопата. Аз сега събера малко дърво необработено да имаме. И така пак ви се молим, хората, които са се абонирали за Linked Pro Gamers ченала, да се абонирате за този канал. Да, и хората, които са абонирали за нашите канали изобщо. Да. Да, ще се направим скоро Facebook страница, където ще дам информация. Ще разберете повече за нас. Да. Така, пода ще бъде само, нали? Да. Само е проблема колко ще бъде голям. Сега първо да направим така, какво ще правим. Или ще бах пича. Кое? Виж, моя ти е станаска. Сега тям да я нещо, защото... Сега взема... не, без браната. Ето, ще се сбич. Аз съм с... Аз съм и ти много ми ходи на мен. Как? Каската, честплеите и бутушите. Каската. Честплеите и бутушите. И честплейта сам като си ходи много. Само като съм с честплейта. Така. Ще вземи необработени. Тя да направи оградки. Да направи една порта. Направи две. Ще да направя пръчки. 5. 3, 4, 5. Колко оградки да направя? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.
Значи направи 10. И за тебе и за мене. Така, че още... Така, готово 10. Виж нещо така кефлита? Като моите. Хубаво. Аз започвам да правя пода. Сега и твоите съм го започнал някак и ти. Целият плод ли ще от той? Да. Колко имаш? 26. Ама не уит. Не, после. Блокчета. Да. Така, искаш ли да са... Ела виж. Чай малко. И себе. Само да събере малко дърво като за тия. И за тия. Няма да са някакви такива яки конюшни, хамбари, мамбари. Нещо по наш си модел. Ще има. Ела. Опа. Виж, че ще така, няма да ползваме така, защото ви сега като го направим така само се женя само жълт човек някакво. Ако ще да бъде някакво, например, така, така, ама да. Някакво разбъркано, искаш ли? Да, така ще. Че аз го взимам. Помните, че няма да настигне житото. О. Коре. Да, това е. Я прибягай набързо за едно необработено дърво, че ми трябва. Ще. Ще само това да върша. Да, това трябва да бъде така. То не свърши така. Ключите бе, за необработено. Да. Аз съм е така. Не, че малко, на мен знаеш как ми хрумна? Виж сега, виж, от тук ще направим едно разпределение. Виж, смисъл едно разпределение, тук си едно си тук ще бъда аз. Искаш ли? Моя кон ли избяга? А, не. Виж, то не е симетрично. Да. В смисъл тук само трябва да направим още едно такова с това. Добре, ще спрем епизода когато. Или пък направо да го пуснем на фастбут. Не, чакай. Сега ще го правим. Аз ще имам за жито. Но то пък няма ферма за жито. Иди за малко дърво. Ама необработено или обработено? Остави малко необработено. Че значи то... Пускам за тебе. 4. Тъй. Вземи малко необработено. Необработено ми трябва. Колко необработено?
Няма към 5, някъде там. О, то ме гони цяла армия. Те ли бе? Ма не, ето дървото не е на там. О, нищо. О, ще умра. Опа. Че се теле... не едно сърце сам. Вали. Мога да легнем бързо. Че малко, че така не зомбаци идват. Траем картофи. Яш картофи. Трябва ги спуска. Къде са морковите? Бързо. Морковите, отвънка са морковите. О, Дай, лягай. само остава морковите. Леко, това ли го е взето? Малко морковец. Готови сме. И сега да продължаваме с хамбара. И да знаете, че ще има по 1-2 епизода на ден качение. Да. Тя братка е. С това темпо, както се разгледаме, смятам скоро човек, че ще видим да. Върху ти трябва да направим. Малко ти ще да ходиш за дърво. Тук ще направя, знаеш как. И сега. Значи, от тук така ще бъде за уит. Ще ги разделяш фермите. Така. Те, аз мисля да направя още малко оградки. Ем, де е твоите? Оградки. Да, 10. Хвърли ми ги така. Аз си хвърлих, тук има още 10. Така, семена. Къде са? Ето. Как са семена, така. 48. Те много излязаха, как ти ди. Не мисля даже, че са. Чакай малко се. И се остана само тук. За тук съберем, аз имам сега тук 8. Ето. Служи ги там. По твоя модел. И съжалявам, ако ми се чува силно стола. Това просто много скърца. Не съм бил на нас. И аз ми малко бонил. Бомба? Да. Аз нямам. Я иди някъде. Кокали, трябва кокали. Малко, имаш ли такива? Портички, имаш ли? Да, че калирам кокали, да имам. Колко имаш? 2. 2. Значи направи още 2. Малко, само тия да ги махнем после, като си вземем коните. Ще ги оставим пак.
Уй. Няма да бъде така таван, в смисъл, защото коните няма начин как да минават през този таван. Не, те ще минате. 3 блока ще е. О. Чай, аз служи един фенс така. Трябва да сложим фенс. За... склад. Ма як стана? Горе-долу. За таран, човек само не трябва да кокали само. Ти имаш някакви кокали в себе си? Нямам куколи. Аз всеки случай да проверим пак често. Така сега ще търся много така прецизно кокали. За тук няма. Едва ли при родите ще има. Кокали? Няма проръчи кокали. Така... Няма и така. А? Вънка се бият някакви котенца. Скелети ли са? Котенца. Котенца. А. Котенца. Чисто ми това. Те аз моя Конго вкарах. Ти сложи фенс гейтове. Да бе. Ти нали ми сложи? Значи на тия още колкото трябва така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, уху. Сега не трябва ни колко. Ако ще спри на пауза. О, зомби, не. Зомби, чай. Да, ще спра на пауза, докато... Съберем тези шибани проклити кокали. Да, Аз тук имам 6 бомби. връщаме се след малко. Така чакахме го да стане нощ и ето видяхме тук едни скелети и зомбита. С енчантнат лък. Уф, то трябва да го бия. То ще го бия с лопатата. Че, слагай армора, слагай армора. То ще не... Гази фото, бе. Мой като да умре, бе. Ой. Коста, пах майко. Ти от чиста там намери някъде към един стак бомбил, нали? Да. О, мой бе. Помощ, ще умре. Аре, бахме. Не, че аз нямам бра. Да, разбраха ни тъпто кладенче. Как ще тъпо е? Не, да не си посмя. Ой, ти кой ще целиш, бе? Кой ще целиш? Съжалявам за ти. Ма както знаехте, там преди си имахме гейм мод. Защото, нали, си търсихме портала. Въй, озовах се точно зад някой зомби. И го убих. Ела да легнем, човек. Чакахме да стане нощ. Ти не си Че се настрани. оправя псизи. Уф, аз пък се дисконектнах без да искам.
Edit. 2.35, 21. Join server, login in. Лягай. Обаче бързай си. Лягай. Легнал ли си? Че, ела. Това ще оправя фермата. Някой зомбачи ще ми бил забрал да пуфне. Блин. Тъй, аз имам сега 12 бомби. Кой е? Моя свърши. Чупи. Чупя, че е полезно. Засаждай пак. Колко имаш? 20. Готово, дай, сега. Няма да не стигне. Колкото стигне, стигне. Колко? 28. Аз сега го направя на купчета. Още имаш ли бомба? Не. Свършено. Свърши ли? Че имам 6 пшеница. Я виждам че всички честове, нали някъде имам пшеница. Има тук 2. Не знам, аз направих тук 3 и ми остана едно уид. Ето вземи го тук. На моето лего е. Че. Така имаме 4 блокчета. Имам и аз. Я ми го дай. Кое? Тия блокчета да ги направя. Колко са? 4. Да. Колко имаш? Сега. 4. Още колко ти трябват? Сега ще имам. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Трябва да още. Добре, пак спираме епизода, докато намерим. И да, след много време, сега отново сме тук и ги намерихме. 2 нощи претърпяхме. Аз ще направя купчета. Добре, че там да ги направиш, аз отивам до тоалетната. Че се допика, тя ще отива в къща, че някакъв крипър да не му взриви. Така, направи ги. Добре. Най-сетне конюшнята ще бъде завършена. Така е завършена. Това време да се взема моето конче и да го вкарам. Какво е тъпо не му и влияе. Аре майка му е. Тук на стия.
Тука! Ама. Готов съм. Тук съм. Така, аз чупих малко от такова дървото, защото няма начин как да минават коници. Да, няма проблем. И да. Тук ще поукрасим малко така. Значи сега, за да си направим армора, значи на тези трябва една каска, стават 5. И какво? 8, 13 за бутуши, още 14, значи трябва да намерим към 40 диаманта. Трябват ни лукове. Ти имаш лук, и аз имам тук 2. Репернах си го. И чай малко, аз имам тук, може да се направя още лукове. Да, и задълженията за този епизод сме сега свършили. Ако не давате предложения за да строим нещо. Да строим, да направим нещо. Казвайте само. И енчантна тук един меч на 9 левел. И ще енчантна лъка на 3 левел. Пак по-нататъка за Ендер Дракона ще ги енчантвам на 30 левел. Е, точно 3 левел ми западна. Power 1. Инфинитито е много яко. Май няма инфинити. Те да взема малко моркове. Ако искате по-нататък ще направим и втори сезон. Да. Може да снимаме на CS, на GTA мултиплеер. Предлагайте само идеи. На какво да снимаме, какво да строим тук. Направо ще направим в Strawpoll, знаете го сайта Strawpoll. Ще направим анкета, в която да напишем на какво да играем. И да, това беше от нас, да сте харесали, коментирайте, оценяйте, абонирайте. За мен е хубаво, сега за Summer Boys Gaming. И чао, кажи чао. Чао.